Европейският дух на белгийската столица Брюксел се усеща на всяка крачка. Не само заради многобройните институции и хората, които говорят на различни езици, но и заради един от най-популярните атракциони, белязал града като център на Стария континент. Паркът Малката Европа е място, което повежда посетителя си на едно увлекателно пътешествие из най-красивите и емблематични забележителности на 28-те страни членки на Европейския съюз. Уникалните макети се намират в квартала Хейзъл в подножието на Атомиума. Те са разположени на площ от 24 000 квадратни метра, като в експозицията са представени около 80 града и 350 сгради. Паркът е изграден с първоначална инвестиция от 10 милиона евро през 1989 година и от тогава до сега се обновява непрестанно. Малката Европа не предлага просто разходка сред европейските атракции, а ги оживява със звук и движение. Пред погледа ти изригва Везувий. Бият камбаните на Биг Бен. А публиката от коридата в Севиля приветства Тореадора, победил бика. Атмосфера има дори и при падането на Берлинската стена. А там, където се разказва за индустриалните постижения на отделните страни, се движат влакове, кораби, самолети и автомобили. Зад цялата тази красота се крие огромен труд, тъй като всички паметници са пресъздадени до най-малкия детайл. Особено внимание изисква изработката на скулптурите и картините, вплетени в дадена забележителност, за които са били нужни хиляди часове работа. Още повече, че почти всичко се прави на ръка. Макетите са оформени в мащаб 1:25, а изборът на отделните сгради или забележителности е мотивиран от тяхното социално-културно значение, природна красота, архитектурна или символна стойност. В процеса на създаването на миниатюрите са били издирани плановете на сградите, направени с стотици снимки на детайли, както и изследвания на място. Повече от 60 ателиета на майстори-специалисти са били ангажирани в изработката и резултатът е наистина впечатляващ. Например, кметството на Брюксел е украсено с 294 статуи, изваяни на ръка. А за направата на емблематичния площад Гран Плас в белгийската столица са били нужни 19 000 часа работа. 24 000 часа е отнело създаването на макета на катедралата в Сантьяго де Компостела. И още малко интересни цифри. Със своята височина от 13 метра, Айфеловата кула надминава триетажна сграда. На арената в Севиля са поставени 6000 миниатюрни фигурки, а на Триумфалната арка в Париж са изписани 700 имена.
Всяка държава е представена с любимите на туристите забележителности. Най-сериозно присъствие имат културно-историческите паметници и сгради от Белгия, Германия и Холандия. Столицата Брюксел впечатлява с макетите на Гран Плас и кметството, както и с модерната конструкция на Берлемон, сградата на Европейската комисия. Може би единственото, което липсва, е атомиумът. Но това не е особена изненада, тъй като уникалната му конструкция се вижда от всяка точка в парка. Високият 102 метра атомиум е бил построен за международното изложение Експо 58 и представлява композиция от 9 стоманени сфери. Те образуват модел на единична клетка от железен кристал, увеличена 165 милиарда пъти, като всяка сфера е с диаметър 18 метра. Вътре има изложбени зали, а отгоре се разкрива красива панорамна гледка към Брюксел. В парка Малката Европа, Германия е представена с 11 макета, които показват най-интересното от историята на страната, включително и с политически елементи. Бранденбургската врата и Берлинската стена се радват на завидно внимание, най-вече заради падането на Берлинската стена, което постави ново начало на европейското бъдеще. Край макета могат да се видят истински парчета от съоръжението, разделяло Германия на две. Холандия пък присъства с множество готически и ренесансови сгради, вятърни мелници и задължителните канали на Амстердам. Традиционните туристически дестинации Франция, Италия и Испания създават особено настроение със своите миниатюрни шедьоври. Френската столица Париж очарова за пореден път с Айфеловата кула, Триумфалната арка, базиликата Сакре-Кьор на Монмартър, а модерната архитектура е показана чрез центъра Бубур. Романтиката на долината на Луара блика щедро от замъка Шенонсо, който е най-посещаваният дворец във Франция след Версай. Не по-малко вълшебно е преживяването Италия, с площада на чудесата в Пиза. Макетът с наклонената кула, катедралата и баптистерията е изработен изцяло от малки мраморни блокчета и тежи 800 кг. Венеция е представена от Двореца на Дожите и камбанарията на площад Сан Марко. А сред останалите архитектурни забележителности са вила Капра в Виченца, кръглите къщи наречени Трули в Алберто Бело и общественият дворец в Сиена. Вулканът Везувий пък е единственият макет в парка, който е в мащаб 1:1000. Духът на Испания е въплатен в катедралата на поклонническия град Сантьяго де Компостела, двореца Ел Ескориал, арената за корида Плаза де Торос в Севиля, паметника на Колумб в Барселона и вдъхновяващите вятърни мелници в Ла-Манча с фигурките на Дон Кихот и верния му оръженосец Санчо Панса. Територията на Великобритания също се радва на огромна популярност,
особено с макетите на парламента и Биг Бен в Лондон. Екзотиката на далечна Португалия е претворена чрез кулата Белем и океанариума в Лисабон, замъка в Гимараеш и крайбрежните старинни сгради в Порто, които са част от наследството на ЮНЕСКО. Балканските страни, членки на Обединена Европа, също имат своето място в експозицията. Показани са макети на Акропола в Атина и къщите на Санторини от Гърция, Тройният мост и площад Прешерен от словенската столица Любляна, църквата Свети Марко в Загреб, Хърватска. Румъния е избрала да присъства с двореца Могошоя, който се намира близо до Букурещ и е бил строен за влашкия княз Константин Бранковяно. Българската гордост е Рилската света обител, паметник под егидата на ЮНЕСКО, който е и първият православен храм в Малката Европа. Първоначалната идея е била за катедралата Александър Невски, но тъй като експертите са решили, че архитектурата му е в руски стил, окончателният избор е Рилският манастир. Макетът е придружен от табела с името на България, брой на населението и годината, в която влиза в Европейския съюз. За българите е особено вълнуващо, когато натиснат бутона над табелката и в пространството се разнесат звуците на мила родино. И с патриотична гордост си припомнят, че България е дала на света безценно духовно наследство, което има своето заслужено място и на територията на Малката Европа.